Добър ден, здравейте! Вчера всички бяхме свидетели как престъпната власт, в лицето вчера на правителството на тази марионетка Росен Желязков, се обединява с всички структури на мафията. Подписват се меморандуми с синдикати, с едър бизнес, така наречени олигархичните групи, с асоциациите за модерна търговия, това са големите търговски вериги. Тоест всички структури на мафията в България се обединяват срещу волята на българския народ, който ясно и категорично излиза на улицата, крещи, защото нищо друго не му е дадено, като права, като начин на въздействие върху тази престъпна власт, крещи и казва: не искаме евро. Но всички структури на мафията, пак повтарям, структури на мафията, едър олигархичен бизнес, големите търговски вериги, синдикати, така наречените центрове за изследване на демокрации, пазарни икономики и така нататък, пуснати са всеки ден по тези продажните медии, лъжливите и фалшивите медии, да ни облъчват, че видите ли, ние на сила ще ви вкараме. Каквото и да правите, ние на сила ще ви вкараме. Няма да стане. Няма да стане. Ние първо крещим и не ни чувате. И крещим стотици хиляди. И още милиони, които нямат възможност да излязат. Но това е послание към вас, всичките престъпници, които сте облечени във вас. След крещенето идва и сопата, и боя идва. Няма да ви се размине този път. Просто няма да ви се размине. За да ни мачкат и потъпквате и ни унижавате по този начин, просто няма как да продължи това нещо. Цените всеки ден галопират. Всеки ден галопират. И някой говори: няма инфлация. Днес като влезах в магазина, значи вече не за месец, а за седмица растат. И растат точно в тези големи търговски вериги, защото им е спуснато отгоре. Помпайте ги сега, за като ги вкараме в еврото, да не кажа, че е заради еврото. Няма да влезем в еврото. Ние ще се противопоставяме до край. И вярвам всички, които милеят за България, за българското, и най-вече, в крайна сметка, това е за нашия интерес. За нашия интерес. Личен интерес. Ще бъдем твърди, упорити. Няма да ги галим вече с перце. Няма да ги галим в перце. Не може да манипулира и статистически данни, и бюджета с оглед непрекомерен дефицит. България има свръхдефицит. Няма кой да напълни. Всичко е, онова, което е заложено като приходи, е кухо. Значи не отговаряме по никакъв начин на така наречените финансови мастрихтски критерии. Друг е въпросът, че в България всеко едно лище, независимо дали е закон, дали е заповед, което излиза от правителството, от Народното събрание, от министерствата, знаете, че вътре е манипулирано, фалшиво е, така ни управляват. Фалшиво 35 години ни управляват. И всеки говори за ползи. Но вижте кой говори за ползи. Онези, които 35 години, ползите техните са на гърба на редовия отрудения българин. На редовия отрудения българин. Да, сега гледам вчера този на асоциацията за модерна търговия, т.е. това е асоциацията на големите търговски вериги, напоително лъже, дори си вярва. Да, защото стоят зад него там 15-20 хиляди му е само заплатата месечно. Какви били ползите? Да бе, ползите ги виждаме още. Днес като влезнах в търговската верига голямата и видях какви са ви ползите още сега. Как помпате? Помпате. Над 70% нямат доходи повече от 2000 лева. Даже става въпрос за една голяма част 1000-1200 лева. С 100 лева не можеш да купиш 3-4 артикула вече. 3-4 стоки. За какво говориме? За какво говориме? И ние, това мнозинството от българите, ако позволиме този път, въпреки волята ни, да го наложат, значи си заслужаваме съдбата. Просто си заслужаваме съдбата. В четвъртък, 12 пред централата на ГЕРБ. Но трябва да мислиме по въпроса пак за домовете им. Тези бокуци са ни превърнали в затворници в собствената държава.
т.е. отнели са ни всяко право. И не ни зачитат, и ни обиждат, и ни унижават. Говорят от първо лице, като бащиния, че на тази територия те има частна държава, те ще ни вкарат. Ние ще ви вкараме. Ей, не сме овце. Все пак сме българи. Имаме някакво достоинство. Колкото и да търпиме, имаме някакво достоинство. Няма кой да вкарате. Ние може да ви вкараме в затвора. И в тази връзка да мислиме, ние да им блокираме домовете на Борисов, на Пеевски, за да ги направим затворници не за 1, 2, 3 часа, а за постоянно. Да ги направим затворници в техните домове, защото те десетилетия наред са ни направили затворници в собствената държава. Собствената държава. Срам. Срам за българина, който има бойния дух и който е показал, че може да се бори. Затворници трябва да сте. Първо там в домовете да ви гледа целия свят, че не може да излезнете и да треперите вътре. Отвънка да скандират стотици хиляди. И после в затвора, за да платите онова, което причинихте на България и убихте стотици хиляди човешки съдби. От тук насетне връщане назад няма. Връщане назад няма. То бива манипулация, то бива грабеж, бива унижение. Ама това пък всеки ден. И с активирали всички структури. Казвам структури, защото това са храненици, яко хранени от тази мафия. Да агитират, да говорят, да лъжат, да манипулират за ползите в кавички. Какви ползи? Какви ползи? За нас, отново, както десетилетия наред, ще бъде само минуси и най-страшното е, че ще платим сметката, но този път сметката ще е жестока. Ще е жестока. 4-5 неща отиваш да купуваш 50 лева. Така напомпано. Просто не мога да ми побере мисълта, още колко ще напомпат. Още колко ще напомпат. Да, нито този в Министерството, нито в парламента, нито онзи, който е от олигархията, едрия бизнес или онзи, който е в голямата компания, високоплатената, където взима по 10 бона, мисли каква ще е цената, мисли как ще покрие нуждите от първа необходимост за месец. Да, защото там са десетки хиляди, стотици хиляди, милиони. Това са им доходите. Всичко смука. Смука не от кой да е друг. От нас смука. От нас смука. Тях не ги интересува това. Тя ги интересува да бъде нещо наложено въпреки волята на народа, но по волята на онзи, който му е наредил. Там отвън. Затова чуждопоклонника винаги трябва да бъде съден, това съм го учил по наказателно право, по глава първа. Затова са издигнали най-високо тази глава първа. Престъпления против републиката. А републиката, това е българския народ. Българския народ е републиката. Българския народ. И затова властта с перце не се сваля. Не се мачка. Властта с тояга, с бой и твърди действия се мачка. Тя не разбира от друго. Тя от друго не разбира. Те ако имаха малко грам някакъв така оценъчна система, щяха да усетат какво искат онези там. Онези казвам. Защото за такива не мислят. Където сме излезли стотици хиляди на улицата. И крещим срещу чудовищата, уродливите чудовища, които са прибрали са си властта, те са взели. Защото ние сме затворници в собствената държава. Няма право на избор, няма право на допитване, никакви права нямаш. Така са ни превърнали. Взели се и налагат. И какво ще платиш с 1500 лева? Какво ще платим? Какво? И още един месец, като ги повдигат цените, тогава не знам. Затова противопоставянето днес трябва да е до край. До край. Никакво клякане. И от нас зависи. Не отвън някой ще ни помогне. Единствените, които може да си помогнем, сме ние. Българите. Ние ако не решим въпроса с тези престъпници, никой няма да реши. Ние трябва да покажем на Европа, на света, че ние имаме проблем. Имаме си проблем с нашите мутри, които са марионетки, зависими на големите марионетки там отвън. И ние тези боклуци, престъпници, българоубийци, родоотстъпници, трябва да ги натикаме там, където им е мястото. Не само оставка вече да говорим.
Ние твърдо трябва всеки ден напоително да говорим, че Борисов, че Пеевски, че този министър, този олигарх трябва да лежи 30, 40, 50 години. Трябва да му се вземе всичко до стотинка, за да не може да плаща на експерти, на синдикати, на асоциации, на каквото се сетите. Твърдо вече трябва да говорим кога ще се влезе в затвора. Кога тези, които всеки ден ни облъчват с простотията, с националното предателство, кога ще влязат в затвора, кога ще се преберат тези мръсни пари. Не може един да е с 1200-1500 лева на месец, а другия същевременно да удира кожите на милиони българи и на края на месеца да излиза на плюс с 10-20 милиона. Това не може да продължава. Това не е държава. Това е частна държава, бащиния, която смачква българския народ, смачква всичко българско, смачква ни като държава и ни прави за смях пред онези, не ги казвам хора, специално тези от Брюксел. За смях станахме. Уж са те меките, китки и така нататък, а ние тук не можем на 5-6 човека, нали, и на всичките онези, които лижат около тях, не можем да се противопоставим. И излиза там и говори, по телевизията му дали, да говори, да лъже, да облъчва. Поне аз така ги виждам нещата. Затова трябва да излизаме. Трябва да сме твърди, защото тези ще ни занулят. Ама в действителност ще ни занулят. Просто влезте в магазина, всеки купува, има определени стоки, които ги купува постоянно. Погледнете цените. Само за 2-3 седмици за какво става въпрос? За 2-3 седмици. За 2-3 седмици. И те да не ми говорят превалутиране. Какво е превалутиране? На търговските вериги, на онези големите бизнесмени, олигарщетата. За тях ще изгодата. Това били плюсовете. Какви плюсове? Народ едвам оцелява. Едвам си плаща, не мога, като гледам какви са плодовете и зеленчуците. Отделно, че нямаме, унищожиха ни производството. Нали, пак оттам, отвън. С субсидиите, с тук терикатлука на агроолигарсите, ама сега като погледнеш цените, не можеш да сходиш да си купиш 1 килограм. Каквото да било. Освен ако нямаш производство. Затова трябва да имаме собствено производство. Смачкаха ни. Затова пак призовавам. За твърдост. Няма връщане назад. Както сме тръгнали, да излизаме масово, но и твърдо. С перце няма да стане. Това са дебили. Той не отчита нищо, не вижда нищо. Т.е. не вижда онова, което е в желанието. Вътре в българския народ. Там са наредили около тех, нали, буфери, работодатели, големи такива фирми, чуждите компании, големите, банките, синдикатите, националните медии, нали, всичко е наредено там около тях. Това са структурите на мафията в България. Платени с мръсни кървави пари, нашите пари. Значи заслужава, ако има в действителност истински мъже, да отидеме 1000 човека и не там както като отидеме горе в банка пред къщата му изкара мутрите от люлини от това, но отидеме барабар с мутрите, щупиме главите, влеземе вътре, го вадиме и да го разнясаме по улиците на цяла България и да го водиме тогава в Брюксел да чуе какво иска българския народ. Какво иска българския народ? Крайна сметка, България е държава на всички българи, да му се не видял. На всички българи. И Пеевски също. Не може двама. И вчера слушам пак и излиза марионетката Росен Желязков, наредил ги до него всичките, много внимателно слушайте, всички така поставени марионетни секретарки и мъжки от женски род на Комисията за защита на конкуренцията. Изключително поставено лице е Росен Карадимов, който е шефа на комисията. Новия избран на Пеевски. Шефката на Комисията за защита на потребителите. Тази, която беше при на хазартната комисия. Изключително човек на Пеевски. Онзи Румен Спецов на Асен Василев, уж на Асен Василев, иначе обслужва Пеевски. Пак на Пеевски. Служили ги тримат отпред, ще ли се борят с спекулата? Да успокоява ли българските граждани? Пеевски
неговите секретарки ще се борят с спекулата. Пеевски 35 години, откакто са го вкарали едно време онзи Илия Павлов и там 10 отзад, го вкараха в пространството за да мачки и граби, се бори не за народа, а се бори срещу народа. Граби народа. Направил милиарди, как не ги е срам. Но срама е за нас, че още не са същупени глави. Още не са същупени глави. Това е срама. Излезни, говорят за мерки, за... Ма какви мерки, бе? Ма виж ги как сме излезли на улицата стотици хиляди и какво искаме. Какво искаме? Какви мерки? Сгради застанали вътре, наредили кордони, жандармерия, полиция. Онези, които ние им плащаме заплатите. На всички държавни служители ние им плащаме заплатите. На министрите. И накрая получаваш, какво получаваш? Получаваш един шут. Един шут. Бият ти казват, ходи там на улицата. Ти си никой. На това ако не се отвърне с подобаващо, реципрочно. Ние шут. Бутуша трябва да е на българския народ. Шута е от нас. Шута трябва да е от българския народ. Няма ли шут, не изквичили, ще ни го да унищожи. Тая престъпна прослойка. И тя заразява и останалите членове на обществото. Докато не го накажеш, всички те гледат, си учат, викат, по-добре сме с силните на деня. До това с силните на деня и тази преклонена главица ни докара до там, че утре да не можеш да си купиш и хляба в магазина. И хляба не можеш да си купиш утре в магазина. А онези, които са те с офшорките, с имотите в Сейшелите, Дубай, където се сетите, тях не ги мислиме. Тях просто няма за какво ги мислиме. Те са се изнасяли са, трупали са и златото, и парите, всичко са изнесли. Затова пак казвам, твърдост! Шут! Българския бутуш трябва да е на българския народ. На българския народ. Не на жандармата и полицията отходи да обслужва най-големите престъпници. Срамота! Застанали там с щитове, с палки, се изправили се срещу народа. Народа, който ходи всеки ден като пчелички, работи пълни. Пълни хазната. Там общото. И накрая идва като най-пресният пример е този Христо Ковачки, енергийния бос. 35 години държавата стои, за да може да краде. И от ДДС, и наркопосиор беше, и схеми с газта, сега като излезаха, 320 милиона. И онези там двамата дебелите Борисов и Пеевски, да няма комисия. Не, че ще му направи нещо комисия на Народно събрание. За това ли работиме? За тия ли бокуци работиме? Или за чуждите компании? За чуждите банки? Изнесли за миналата година чуждите банки 2 милиарда и 800 милиона. Чиста печалба. От това, че ни дерат с такси и всякакви други схеми. За това работиме. За това, ако сме истински народ, до сега сме ги изравнили с земята. Всичките. Всички! Трябва ми си... Затова твърдост. В четвъртък пред сградата на административната сграда до НДК-то, малкото НДК, централата на ГЕРБ. Но пак отправям апел, че трябва да мислим да блокираме постоянно домовете им, за да ги направим затворници в собствената държава. Както те ни държат затворници без никакви права, затворници, извинявам се, в собствените им домове. Да не може там да наднича отгоре от прозореца и да не може излезе. И отвънка да канти, да се скандира. Престъпник, убиец в затвора. Ще те влачиме до затвора. Това е за мен борбата. Борбата, както са водили някога тук нашите прадеди. С саможертвеност и твърдо. България, като кажеш на всичко, значи трябва да си готов на всичко за това нещо. На всичко. Милиардери, крадци, корпорации, престъпници облечени във вас. Един живот имаме. Един живот. Кога ще го живееш? И какво ще оставиш? Един живот. И цял живот да бъдеш роб. Роб 21 век. Където се говори за държави, демокрация, конституция, права, Европейска карта на правата на човека, Конвенцията за правата на човека на ООН и не знам какво.
И аз съм учил конституционно право и там сме учили, че в основата на конституцията на всяка една държава трябва да са гарантирани правата и свободите на гражданите. Това е най-важното, това е гаранцията, че това е истинска държава, че това е сигурна държава, че това е, не искам да кажа, демокрация. Това никога не е имало. И излиза председател на Народното събрание и казва, бе, протеста, какви това са незначителни неща. Преподавател по конституционно право. Където учи студентите, бивши, настоящи юристи, било то утре магистрати, било то утре юрисконсулти, министри, които всичките ще четат законите, ще тълкуват и ще искат да се гарантира правата и свободите. Тя им казва, май, какви са тия права и свободи? Правото на протест, основно гражданско право. Конституционно закрепено. Там, незначително. Не да му смачкаш физиономията, но няма какво да смачкаш. А там да го бутнеш в затвора и да всеки ден да си повтаря за какво е там. Че е обидела, че е потъпкала онези, които са легитимирали, които са са избрали там онези, които са във властта в тези сгради, там обществените сгради, публичните сгради. Срам! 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 Затова призовавам всеки ден, когато се обяви, излизаме и твърдо. Твърдо. Не може, вече стана някакси за мен. Вече започва да се превръща това в някаква, не знам как да го кажа. Да не мога да се справим с няколко човека, които хем те грабят, които хем те продават, продават всичко българско, всякакъв национален интерес, не те признават за нищо, мачкат те и те унижават. Той те се унижава и те подиграва. И вика няколко стотин се излези там на улицата и не знаят какво искат. А когато те хванеме за ревера, тогава ще разбереш какво искаме. Очи в очи. А не вътре не селото го пази, отвънка кордоните на жандармерията или в те горе мутрите изкарал в банкия последния път, като ходихме. Изкарал мутрите там от Люлин от залите и наркопласьорите. Как ли те е срам, бе? Народа дошъл да иска от тебе преди 20 години, говориш, че искаш да чуеш волята и думата на българския народ. А не, свикаш, ще те вкарам. Трябва да излезеш от... И това ще дойде момент. Не трябва да излезеш никой от затвора. Там синовете, дъщерят и внуците да казват, бе, дяло, защо е затвора? И да постоянно да се слагат табели. Защото разруши държавата, обезкърви нацията, продаде всичко българско навън и затова сега търпи там, Зандана. Ама да му вземеш всичко, за да може неговите деца утре с 1000 една минимална работна заплата да ходи да пазарува и да изкара целия месец. Затова горе главата. Само напред и всичко е в нашите ръце. Всичко е в нашите ръце. Никой няма ни помогне, ако ние не си помогнем. Ако ние не си помогнем.